Блатото в квартал Добротица трябва да бъде ликвидирано до края на месеца. Припомняме, че от години край блок 21 в жилищния комплекс се образува кърваво блато. С проблема ви запознахме на 20 май. След сигнал от живеещи там специалисти от РЗИ, РИОС Варна, областната дирекция по безопасност на храните, ВИК и община Добрич са констатирали на място теч от колекторна тръба. Полученият разлив и образуваното блато са от отпадни води в градската канализация, примесени с пух от съседната гъшекланица. Според специалистите, перушината не е умишлено пусната в канализацията. На отговорните лица от гъшекланицата е издадено предписание да не допускат битови отпадъци в канала. Констатирано е, че основна вина за заблатяването има ВИК, на което РИОС Варна е съставила акт, а РЗИ и Добрич – предписание за регулярно почистване на запушванията и течовете чрез санитарните прозорци по колекторната тръба. Срокът, в който водното дружество трябва да пресуши блатото, изтича в края на месеца. Остават отворени въпросите, кой ще обезопаси периметъра на блатото от около 60 квадратни метра, но с полегат наклон и дълбочина около 70 см. И кой все пак ще подмени тръбата, която очевидно няма достатъчен капацитет да побере отпадните води от жилищния квартал и роящите се фирми по околовръстното шосе.